Днес телците ще почувстват прилив на енергия и мотивация, което ще им помогне да постигнат важни цели. Социалните взаимодействия ще донесат радост и нови възможности. Така че се отворете за промени. Днес вашата интуиция ще бъде изключително силна. Риби, и ще ви помогне да вземете важни решения. Отворете сърцето си за нови възможности и не се страхувайте да следвате мечтите си. Днес лъвовете ще се чувстват изпълнени с енергия и вдъхновение, което ще ги мотивира да се заемат с нови проекти. Обградете се с позитивни хора и не се страхувайте да изразите себе си. Успехът е на път. Днес козирозите ще се чувстват изпълнени с енергия и мотивация, което ще им помогне да преодолеят всякакви предизвикателства. Обърнете внимание на възможностите за нови професионални проекти и не се колебайте да споделите идеите си. Днес овните ще се чувстват изпълнени с енергия и решителност, което ще им помогне да преодолеят всякакви предизвикателства. Възползвайте се от този позитивен заряд, за да реализирате нови идеи и да вдъхновите околните. Днес близнаците ще се радват на нови възможности за комуникация и създаване на контакти, което ще внесе свежест в ежедневието им. Използвайте този енергичен момент, за да споделите идеи и да вдъхновите околните. Днес е ден, изпълнен с емоции и възможности за свързване с близките ви. Позволете си да се отдавате на творчество и интуиция, те ще ви водят към вдъхновяващи изживявания. Днес ще се сблъскате с нови възможности, които ще ви вдъхновят и мотивират. Възползвайте се от интуицията си и не се колебайте да следвате мечтите си. Днес везните ще се насладят на хармонични отношения с околните, което ще им донесе радост и вдъхновение. Откритостта и усмивките ще привлекат нови възможности, не се колебайте да ги възползвате. Днес скорпионите ще открият нови възможности за личен растеж и развитие, които ще вдъхновят творческата им страна. Взаимоотношенията с близките ще бъдат особено хармонични. Така че използвайте момента, за да споделите любов и радост. Днешният ден носи нови възможности за приключения и вдъхновение. Така че бъдете отворени към новите предложения. Вашият оптимизъм и енергия ще привлече позитивни хора и ситуации, което ще направи деня ви още по-ярък. Днес Водолей ще усеща вдъхновение и креативност, което ще му помогне да намери нови решения на стари проблеми. Общуването с приятели и близки ще зареди деня с положителна енергия и усмивки.